Тази вечер готвим меню без глутен, защото здравословното също може да бъде много вкусно. Ще приготвим апетитни зеленчукови ролца с дип от соев сос, качамак с спанак и крем сирене и сурови бомбони стахан и сушени плодове. С мен в кухнята на Щипка Сол ще готви водачката в здравословната ранглиста Маги Малеева. Към нас се присъединяват кулинарни фенове от всички краища на България. А в предизвикателството влизам в царството на безглутенови веган десерти и се уча да правя хляб от лимец или поне се опитвам.